Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Станислав Куртев ни връща назад в годините и се интересува защо Уилям са избрали Тойота за доставчик на двигатели през 2007 година, тъй като през 2006 с Косуърт сезона им е бил лош. Имал ли вариант, примерно, да вземат двигатели на Рено? Значи истината е, че в този период Уилямс имаха една прекрасна опция да дадат част от капитала, част от акциите на отбора на BMW и да запазят работата с германския концерн, да се обвържат още по-тясно с него, така както стана при Макларен и Мерцедес, за да запазят наистина нивото, което имаха примерно 2003-2004 година. Но Франко Уилямс държеше в онази ера още да запази тоталния контрол, собствеността върху отбора и всички доставчици на двигатели просто да бъдат доставчици на двигатели. Не този тип партньорство, което вече трябваше да бъде направено, за да влезеш ти в новата ера на спорта. Сега, що се отнася до ангажимента му с Тойота, това беше реално единствено възможната опция. При това все пак с най-големия производител на автомобили в света, нали, компания с сериозен потенциал, която му предостави възможност да работи с техните двигатели, които съвсем не изглеждаха, особено на хартия, в неперфектна кондиция. Много по-голяма, много по-силна връзка може да имаш с Тойота, отколкото примерно с Косуърт, които все пак оставаха една далеч по-малка компания. И презумпцията на Уилямс беше, че с Тойота и с тяхното ноу-хау, с развитието на тяхното шаси, те могат да постигнат един значително по-добър резултат. Не съм сигурен, просто нямам ясен спомен дали изобщо можеше да получат нещо от Рено, които в онази епоха, нали, два пъти световни шампиони 2005-2006 година, са имали какъвто и да е интерес към това да доставят на един пряк съперник, тъй като при преминаването на Алонсо в Макларен, за всички беше ясно, че Рено няма да остане на същото ниво, по-скоро ще влезе в битката за място на подиума, за едни добри точки и Уилямс бяха в същата категория, така че ти да дадеш на прекия си така съперник една допълнителна опция. Не съм сигурен, че това изобщо беше възможно и чисто технологично като производство или като каквото и да било. Така че за Уилямс Тойота беше един добър вариант. Окей, по някакъв начин, нали, желанието им да имат и японски пилот и всичко останало, те бяха склонни да приемат. Имаха изключително сериозна спонсорска подкрепа в тези години Уилямс, така че беше едно добро решение, което обаче бе поредната стъпка към слизането им от топ нивото, на което се намираха само до преди няколко години преди това. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.